Тоест може да започнем. Благословен е нашият Бог всякога сега и винаги во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Богородице, ние недостойните никога няма да млъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не бе предстоявала да се молиш за нас, кой би ни избавил от толкова големи биди? Кой да би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. При мъдрост, нека с внимание да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички вас. Ще се чете и Светото Евангелие според светият евангелист Йоан. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Ветизда, която имаше 5 притвора. В тях лежеше голямо множество слепи, хроми, изсъхнали, болни, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Смирна Господа да се помолим. За този дом и за Божиите раби и милостта ни слава, за тяхното духовно и телесно здраве и за спасението им на душите, на Господа да се помолим. За високопреосвещеният наш митрополит Кирил, за честното свещенство, за дяконството в Христа, за целият църковен клир и за народа, на Господа да се помолим. За да се освети тая вода, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим. За да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим. За да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помолим. Като поменем заедно с всички свети и пресвятата, пречиста, преблагословенна, славна наша Владичица Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други и целият си живот на Христа Бога да отдадем. Амин. Защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, види сега, Владико, при рабите си, които стоят тук и Ти се молят, и прати Светия Твой Дух и освети тая вода. И дай на приемащите Тия Твои раби Емил и Станислава примахване на страданията, прошка на греховете, изцеление от болки и освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърдяване и освещаване на дома им, очистване от всяка сквернота и прогонване дяволското коварство. Защото е благословено и прославено пречестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Мир на всички вас. Преклонете главите си пред Господа. Господи, Ти, който благоволи да се кръстиш в река Йордан и да осветиш водата, наклони ухото си, чуй ни и благослови всички нас, които чрез прекланяето на своята глава ознаменуваме нашата покорност. Удостойни чрез причащаването с тая вода да се изпълним с Твоето освещение и да бъде то за нас, Господи, за здраве на душата и тялото. Защото Ти си нашето освещение, на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, при светия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Помилвай ни, Боже, по великата
великата си милост. Молим се, чуй ни помилуй, още се молим да изпрати Бог своето благословение на този дом и над своите раби Емил и Станислава. И на уния, които ще живеят в него благочестиво, да им проводи своя ангел милостив. Предпазваш и запазваш ги от всяко зло и наставляваш ги към проявление на всяка добродетел. И да изпълняват светите Христови заповеди и да се запазят от глад, пагба, земетресение, потоп, огън, меч, нашествие на другородци от всяка смъртоносна рана. Да им дарува здраве, да ги огради с дългоденствие и във всичко плодородие, всички да кажем: Господи, чуй и помилуй. Още се молим за всички брати и за всички християни. Чуй ни, Боже Спасителю наш, упование на всички живущи по цялата земя. И на ония, които са далеч в морето, милостив, милостив бъди велико за нашите грехове и ни помилвай. Защото си милостив и човеколюбив Бог, не те въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, който си благоволил да влезеш под покрива на Захей, си станал спасение за него и за целият му дом. Сам Ти сега пази невредими от всяко зло тия, които са пожелали да живеят тук и които чрез нас недостойните Ти принасят молитви и просби. Благослови тях и това жилище. Опазвай винаги живота им от зло. Давай им Твоето изобилие чрез Твоето благоволение и всички добрини за полза. Защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Твой Отец, при светия Балак и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Владико Господи Боже наш, който живееш във висините и наглеждаш смирените, който си благословил дома на Лаван при влизането на Яков, дома на Пентефри при влизането на Йосиф и дома на Аведар при внасянето на Кивота. А водите, когато дойде в плът Христос, нашия Бог, си дарува спасение на Захеевия дом. Сам благослови и този дом, и уния, които живеят в него, отгради с Твоя страх и ги запази от съпротивните сили и им изпрати Твоето благословение от висотата на жилището си. Благослови и умножи всички блага в този дом. Защото в Твоя власт е да ни милваш и спасяваш, Боже наш, и Те въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи Боже наш, погледни сега милостно към молитвата на мене, смирените и недостойни Твои раб, и изпрати благата на Пресветия Твой Дух върху Той лейте го освети, за да служи за освещаване на това място и на въздигнатия на него дом, и за прогонване всяка вражеска сила и сатанински замисли, защото Ти си, който благославиш и освещаваш всичко, и затова на Тебе слава отправяме. На Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителством. Христос, нашият истински Бог, който благоизволи да се кръсти в река Йордан на свети Йоан Кръстител, по молитвите на своята си пречиста майка и на всички свои светии, да ни спаси и помилва, защото е благ и човеколюбец. Амин. Христос възкреси из мертвих, смертю смърт поправ и сущим во гробех живот дарував,
и нам дава живот вечный, поклоняем се го тридневному воскресению, то го поем и славим. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, който си благословил 5 хляба и с тях си наситил 5000 души, сам благослови този хляб и го освети. И освети верните, които вкусват от него, защото си свят, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Богати обнищаша и взакаша, зискающи же Господа, не лишаться всякого блага. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй тази икона в чест на свети мина и я благослови с духовното си благословение, те освети. Та всички, които се молят пред нея и търсят молитвеното застъпничество на свети мина, да получат неговата молитвена помощ, небесна закрила и защита. Защото си милостив и човеколюбив Бог, на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Помилвай ни, Боже, по великата си милост, молим, че се чуй ни помилуй. Още се молим за милост, живот, мир, здраве и спасение на Божиите раби Емил и Станислава, за да им се прости всяко волно и неволно прегрешение, защото си милостив и човеколюбив Бог, и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Благослави се освещава тази икона чрез благодата на Пресветия Дух, чрез пръсване с тази святена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Честити освещаването на вашия дом, което ще стане след прочитането на тези молитви и чрез пръсването със светената вода. Тук е място да си припомним една история от общественото служение на нашия Господ и Спасител Исус Христос, а именно влизането му в град Ерихон. Въпреки че преди 2000 години не е имало развити технологии, така както днес буквално за минути да пристигат новините от другия край на света до нас, все пак от уста на уста се е носила вестта, че по земите на Израел и Палестина се е появил един, който мнозина считат за Божия син, за обещания Спасител. Научавайки, че той ще посети техният град, буквално всички жители за да го посрещнат. На изток улиците са тесни, са задръстени от хора. Излиза да го посрещне един човек на име Захей, който е началник на митарите в този град, който на днешен език ще рече началник на данъчната служба. Един изключително висок пост за това време, съотносим с поста на кмета, както е днес. Но тогава данъчните инспектори и техните началници били жестоко мразени от народа, защото събирали много големи и тежки данъци не за собствения си народ, а за поробителите за Римската империя. Научавайки, че ще мине именно от това място, Захей бил нисък на ръст, се качва на едно дърво, забравяйки подигравките на народа и своето обществено служение и социално положение. И когато Христос минава покрай това дърво, поглежда нагоре, назовава му по име и му казва: Захей, слез, защото днес аз ще бъда в твоя дом. Народът започва да роптае и да се възмущава как е възможно Христос, носителя на светлината и на праведността, да се отбие при най-големия грешник на града. Но когато влиза в неговия дом, Захей казва: Господи, онова, което съм взел несправедливо, ще бъде четворно. И половината от имота си ще раздам на бедните. За него казва Христос: днес стана спасение на този дом. Така и ние се молихме Бог днес да посети вашия дом. Да ви донесе всички духовни и материални блага, които са необходими за вашия живот тук на това място. Преди всичко в духовно отношение да имате вяра в Бога, която да ви дава ценностна система, да живеете в мир един с друг, в мир с самите себе си. Вярата, която да ви бъде стимул да не се отказвате пред трудностите и изпитанията, но винаги да търсите Божията помощ и Божията подкрепа. След това да имате духовно и телесно здраве, защото когато човек е здрав, той е пълноценен да върши своята работа и да се радва на всеки един ден от своя живот. И не на последно място, Бог да донесе много любов в този дом, защото аз винаги казвам, че един дом може да бъде много добре уреден, да бъдат използвани най-добрите дизайнерски решения, да има много хубави и красиви мебели, но каква полза от всичко това, ако дома липсва търпението, мира, разбирателството, спокойствието и всички тези добродетели, които проистичат от вярата и любовта и правят един дом истински щастлив. Така че с това освещаване Бог влиза във вашия дом. От вас зависи дали ще задържите тази благодат и от вас зависи дали ще живеете като християни, за да може в него да има винаги светлина, винаги радост. Аз ви го желая от все сърце.
и да имате много години живот тук на това място. Бъдете благословени. Амин. Сега може да си загасите свещите. Първо ще поръсим Емил и Станислава. И след това ще минем да поръсим навсякъде. Оставете си свещите. Заповядай. Божието благословение на Неговата милост да бъдат на тебе, да си жив и здрав, Той да ти помага. Божието благословение на Неговата милост да бъдат на вас, да си жив и здрав, Бог да ти помага. Благославя се освещава това място в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Сега само ще помоля някой да вземе купата, да му разведе навсякъде, без барата и погледно, защото може да кръси. Името на Отца и Сина и Светия Дух, че изпълсване с тази святена вода, да се превърне в бягство. Всяка бързо действие. Амин. Името на Отца и Сина и Светия Дух, че изпълсване с тази святена вода, да се превърне в бягство. Всяка бързо действие. Амин. Да се превърне в бягство. Всяко действие. Амин.